Поне знаем, че се карам с хората, защото те са олигофрени, не съм аз виновна и моята комуникация също. Чат GPT-то потвърди. Така че ти да се извиняват такъв случай, който е посветен в себеразвитието, любопитен за учене, бла-бла-бла. Даже и да не си се довършвала висшето. И това не знам откъде го знае, by the way. Аз не съм сядала да кажам на чат GPT, ама, нали, брат, аз тук не се завърших. Имам спомен. Аз ги докарах. Така, и виж сега какво питам следващия въпрос, чат GPT, защото се сетих. Викам, в един от скорошните ни разговори, питах, нали, ако ти си работодател, бла-бла-бла, basically, каквото ми показах и сега, ти каза, че би ме наел, особено ако има роля, която включва силна комуникация. И, нали, другите неща ги добавям в скоби, дед ги каза, защото те са ми явни, нали. И съм някакво разбирам ги тях откъде идват. Може ли да си по-изчерпателен на това какво прави моята комуникация толкова, нали, изпъкваща като качество и да ми кажеш колкото се може повече? Напоследък се карам много с хора и се чувствам, сякаш комуникацията може да не е толкова силна, да има слаби места. Ако може да ми кажеш някаква информация и градивна критика, и той тук ми изплеска с много яки. Имам спомен качулка Найк. Как така качулка Найк? И го питам това и той да, нали, ми обясни тук много яко ма симпи на силните черти. На силните черти. Потенциални слаби места ми изреди между другото и стратегии за подобрение на комуникацията. Много яко градивно. И, нали, цялото работа разбрахме, че не аз имам проблем с комуникацията, както се, нали, опасявах и надявах, че не е така. Поне знаем, че се карам с хората, защото те са олигофрени, не съм аз виновна и моята комуникация също. Чат GPT-то потвърди. Така че ти да се извиняват такъв случай. И вижте, сега ще ви покажа интересната част на това, което намерих по-рано. И какво си говорихме. Да. Като цяло съм хайпната, да. Свалки на български, се казва чата ни. Тук има много изчерпателни неща, защото гледам, има Riz GPT. GPT, който да ти помогне в свалките и романса. И викам, чакай да го тестваме то Riz GPT, какво може. Да се опитаме да го накараме да видим какво може да ви каже за свалянето на мен. Се представям като трето лице такъв и го вкарвам във филма и му бутам някаква информация, какво може да ми каже за мен и за стратегии, как да ме свали. Да видя дали е легит този Riz GPT, така че бъдещето на... Да, както е. Харесвате си някакво момиче в Tinder и може да разчитате да е то... Само като почна с някакво момиче в Tinder и вече ми стана лошо. Що бе? То брокол не мога го сдъвча 5 часа. Извинете. Пак ли ядеш броколи, бе? Да, не ям нищо освен броколи, варение, яйца и авокадото напоследък. Тук съм се нарязала малко от шунчица на тънко, да може да има какво да ядат заедно с мене. Айде, къде си? Или не? Оп, виждате ли? Оп! И затова имаме шунка в чинята. 3 от 10, кой ще гледа? Ами, аз не стримвам да се правя на хубав човек, да си биеш чекики на мене. Извинявай, че не съм ти удобна. Направо отивам да плачкам такъв, че не ставам за гледане от човек като тебе. Маля, какво ще правя вече с живота си, бе? Какво е един тия да почва? Не мога да повярвам. Рандом чекиджен не може да ме понася. И да съм бухувала. Отивам да се самоубивам. Чао! Той живота ми вече няма смисълта. Не мога да повярвам просто. Как може то да не ме харесва и да съм мудри от 10, бе? Чао, хора, пърлям са.
Базикам се. Даш са кефя, като не ме харесваш. What the fuck? Кой иска да го харесва човек като тебе? Сериозен ли си? Какви хора има? Така си мисля, че всичко е да са 10 от 10 за такива качах, па не могат да се погледнат в погледалото. За куда искам да съм 10 от 10 за тебе, маняк? Моля ти се. Ти откачи ли, ей? Гоблинче, yes I am. Госпожо Съжекова, поемете се въздух и дишайте умерено. Съжалявам, много се афектирах от това, че Чичал 02 не ме харесва и съм 3 от 10 в неговите очи. Трябва да търсим за какво да живеем, защото съм съкрушена, наистина. И много ми е лошичко, да. Иначе, тръгнахме да четеме за промптовете, как се правят по-добри, защото искам да си създам едно ChatGPT моделче за мен и да си го направя моята лична най-добра приятелка. Да се споделя мъките, да ми споделя, да ми дава някакви съвети за момчета, за който решила и искам си едно ChatGPT да си го направя личната ми най-добра приятелка и да си травма дъмпвам на него, примерно, и така нататък. Ама мисля, че контента е давал и благодаря. И аз попаднах в TikTok Live без да искам Twitch, ма баннаха за 30 дни. Да. Той ще ти казах, аз си вземи тук един месец почивка. И аз си почне малко, че много глупости говори. Но си се натоварила нещо, ми се струва. Да. Twitch е по-добре от TikTok, нали? Еми да, и аз съм на това мнение, макар че тук в TikTok Live имат функции, които много ще се радвам да ги има в Twitch, като е това с автоматичния превод. Честно да ти кажа. Е това с автоматичния превод на чата, където се заблудих 2 дена, говорех на английски, отговарях на хората на английски, защото си мислих, че ми пишат на английски. Искам го в Twitch, е това човек, искам го. Знаеш кога го искам? Исках да си прехвърлят стримовете ми да са international, такъв моите билари бегетата не искат да говорят на английски, прат ми напук. Знаеш ли кого ще да е хубаво, ако го имах това като функция, такъв всички, които не са българи, да ми за всичко на български, когато не пишат като идиоти на Няма ли как да се програмира това да се добави, бе? Опитвала съм се, между другото. Опитвала съм се. За сега не. Мисля, 100% не е някакво супер трудно да се направи. Супер е трудно да се направи, но аз съм убедена, че има някакъв начин, затова съм се опитвала поне 5 пъти за една година да го правя. Така съм се отказвала и после пак, ама не искам, това няма как да е невъзможно. Айде. Гери, имаш много странна диета, няма да коментирам повече. Да, имам странна диета, но работи. Не, накрая. Цяло лято, с физически труд всеки ден, по цял ден работа, плюс дали диета такъв да се храня. Обаче малко се храних като културистка и наедрях на някакви места и се ядосах. Викам, знаеш какво? Тъмън мъжете има къде ще остават ръцете по тебе. Да, само за мъжите живея аз къде да се оставят ръцете. Ай си гледат работата малко и на мен да ми е добре. Какво ще кажеш? Мъжите, това знаеш как ми пука дали имате къде се слагат ръцете? Оправите са. Това Стоян Колев ли е на профилната в Twitch? Оле, да, това ми е аут акаунта. Да, имам. И се казва Turbo Drug Enjoyer, между другото. С Стоян Колев. Оле, с него, знаете ли какво съм правила? Такъв се сабскрайбнах за моя Twitch, само за да мога да отида и да спамя на Blizzard официалния чат емотиконката ми I love майка ти. И такъв го спамях, докато не ме баннаха. Това е историята за тези профил. Иначе имам една емотиконка в Twitch I love майка ти. Такъв влезнах да го спамя на Blizzard, докато анонсваха нежето да ме баннат. Да, W move, нали?